ਆ Thank you.
кооперация Златко Гълъбово за приветствие. Скъпи лозари, по стари обичаи, днес, 14 феврари, в цялата страна се празнува Денят на лозаря, тъй нареченият Трифон Зарезан. Насякъде на този ден се пожелава хорна работа, богато плодородие. На този ден си правят отчет за постигнените резултати през изтеклата година. На този ден от ранно утро до късна вечер се лее изгрящо вино и пищни гонби. Ние, трудови колектив от село Люмино, с гордост можем да отчетем изтеклата година на успешна. Спокойно можем да се почерпваме и да се веселим, след като имаме тези родин 89 на огнозе, 1 521 000 лева. По сортове от Мерло 59 тона за 129 000 лева. Стърбозия 208 тона за 310 000 лева. Рекъртери 98 тона за 194 000 лева. Памет 423 тона за 494 000 лева. И от кръстели 98 тона за 100 000 лева. Заедно, лозарите са и нашите организатори. Ден съчетам по решение на управителен съвет по икономически съображения. 3 милиона лева. Каналите предвидят най-ки поправят всички наши грешки и неудачи, какъвто е пример за стари на Данито Болдове. Каналите тези хора в малопроверен състав изкарвам трябва за цялото ни население. Каналите в студни пек на своя пол, такива хора като лозари, микринализатори и всички други, които взех участие в правото и през годината и изведат от упалството ни на едно от честните места в правилна. За спаде тогарки и дърнари, лозари, микринизатори, труженици, че от утре се запащат и опочнем тъй наречената пролетна работа. Защото по-старите хора казват, минали с Трифон Зарезан, можем да опочнем работа. Разрешете в мое име и от името да ви пожелая, мили хора на всички, преди всичко здраве, радост и във всеки дом, благодействие на всички ви. Честит празник, мили хора! Приятен обед и веселие! Митко, давай! Горя! Горя главата, ви промяне! Горя! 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 Горя!